И здравейте хора, аз съм Калан Самотобов и днес ще правим пародия на песента на Гери Никол. Почва с дигане. Там. Да, беше срамно. Самата клип за втори път, тъй като предишната много як. Много як. Просто не можа да го... Просто избърках нещо, не можа да спрям. И това ми беше гадна грешка. Много бързо са пей. Да се казва си без кока. Много странно звучи през това нещо. Да, нормално. От всичко. Само. Да, продължавам. Гага. Това са нинджи, не изглеждат. Това е Хеван. Да, търсете. Първо бяха войници, така пак обикновени хора. Майко. Защо постоянно се държи за това на тениската си? Как се издава това? Другият чум на... Некам всички да правим бум-бум. Как този шум се издава като тя да не казва на такова нещо? Да не се повтаря. Така, следваща песен. Титановата им... Още. Една беше... Над законата е... Не има само името. Комете да прочетете повече, да знаете. Ето тук. И да продължаваме. Какво се случва за хедшот? Искам да ти видя сметката. На всички е ме ясно по
Максом Болем. Но плюс ще пак ще снимам клип. Искаш мандарините да станат дини. Остави си очите по тия витрини. Понякога се чура на подбора ти. Някой бързо да се стреля в фризура ти. На всичките ти снимки ти ме смая, бе. На живо не мога да те позная, бе. Пардон, дон. Хитери ще каже, че е фотошоп. Аз съм купи дон. Вижте тази сцена. Вижте само как на типа. Хитери ще каже, че е Вижте. фотошоп. Всички съм учила с хедшот. И после пак Може да е малко лицемерно, но знай, че съм по-гореща от инферно. Такова бомбонче събира лайкове, колкото и да ме следат, малко е. Всяка бабка се превърна в бодибилдър, повече учените се слага филдър. Всичко Я ще ви кажа, като първата им вкуса. В екрана ми се тикате, да сте като мен, можете да се опитате. Искаш да бъдеш един на скъпото. Не, запомнете и тази вкуса. А за 5 стотиння да ми ще не помня втората и за 300. И в тази касама. И вижте в за по-нататък. Ето вижте. Ето. Само. Ето да. Видяхте ли? Има кичури, които са боядисни. И пак се повтаря се и така въобще. Това са само от няколко думи. Това е невъзможно. Евала, ако това се прави за един ден. Евала. Просто това е невъзможно. Евала на хората, които могат да направят цялото това за един ден. Много странно. Оф. Само. И това беше всичко от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, праснете по един лайк. И се абонирайте за канала ми, ако сте нови. И бай-бай!